Здравейте хора, това съм аз, Дани, и в това видео ще ви представя как аз и моите приятели от класа ми отиваме до един хотел в село Баня за 3 дни. Ще ви покажа какво се случва през това време. Надявам се да ви хареса и нека да започнем. Това е Ицо, това е Вики, това съм аз. И къде ми планира? Това е някакъв парк и в момента сме в Благоевград. Обиколихме половината град и не знаем къде отиваме. Половината! Това е Бянка, това е Нели, това е Еми. И всички ще трябва да бъдат отразени, иначе ще убият Дани. Не. Ще се пробваме да се качим на върха на този хълм, ако можете да видите какво е зелено. Времето е странно и после предлагам да се качим по-нависоко. Ставиме да ям, ще се качим. Откачени стълби, не те слушам. На планински път. Виктор се катери надалеч. И до Пета. Айде! Гледката си заслужава, от тук се вижда почти всичко. Усмивка, не ли? В стаите и предполагаме, че сега ще се настаняваме, нали така, Ицо? Не. Нали така, Ицо? Той в момента конфигурира или каквото прави там да... Опитвам се апарат това, че мога да правим нещо. Да, ще гледаме филми, ще слушаме музика, предполагам, нали? Не. Това голямото ще е моето легло, махни се, Вики, скриваш гледката ми. Виж колко е красиво. Сега ще ви покажа техното. Вижте колко е светло при тях. Вече влогвам са. Влогваш ли... Здравейте, в момента сме в стаята. Защо поява ли влогваш в 2 часа през нощта? За да от Ицо разбрахте, че е 2 часа през сутринта. Да, едва ми гледаш. Не ли, тука Ицо е там. Да, Дани едва ми гледа. Здравейте хора. О, даже се вижда кухнята, не очаквах, че ще се вижда. Това е якото. Извините, аз ще пия вода. Гледаме Вълкът от какво? Wall Street. След това ще гледаме Cabin Fever и... Толкова сте спичен, може да се формиш изречението. Имаме още 2 часа. Имаме още 2 часа. Еми! Чао, Вики! Баня в село Баня. Като можете да видите, е доста стара и да, предполагам. Там, това тук е някаква игра, горе има някакви откачени работи. Като можете да видим, може да се тръгваме, като можете да видите. В разлог, като можете да ме видите. Нека мине време му. Вече почти ни свърши екскурзията и това е нещо като последна дестинация преди да се приберем в София. Сега ще се опитаме да се изкачим по онази планина, ако можете да видите. В момента Ицо снима един задник от праисторията.
Сигурно сме над всичко. Севата. Стигнахме и най-накрая до езерото. В момента ще ходим на това островче и ще си починем малко от катеренето. И да.